Здравейте, аз съм Стефан от Best Efficient и искам да ви разкажа някои неща, които са свързани с размера на порциите ви и имат отношение към вашето хранене. Много хора се чувстват объркани или прегарят само от мисълта, че трябва да си подготвят точни като пропорции храни или определен размер на порциите. Факт е, че грамажите биха да били от голяма полза на хората, които за пръв път започват да се хранят по режим. И на всеки препоръчвам поне първата седмица да ги следи с електронна везна, тъй като веднъж след като сте ги измерили с електронна везна, ще ви бъде много по-лесно да си създадете представа каква трябва да бъде порцията за определена храна. За основна насока по отношение на разпределението на порцията в вашата чиния, може да ползвате собствените си ръце. Да, именно те могат да бъдат ключа за декодиране на храната, която поставяте в чинията си. А дуанта следва да бъдат белтъчините, които слагате. Палеца е равен на количеството полезни мазнини, които присъстват в вашето меню. Юмуркът е количеството на зеленчуците. А шепата ви трябва да бъде съдържанието на комплексните или така наречените сложни въглехидрати. По този начин бързо и лесно може да сглобите своята чиния, така че без да се притеснявате да мерите всичко до последния грам, да се придържате към относително точни порции и пропорции на храната, която приемате. Надявам се видеята, които правя, да са ви полезни и да продължавате да следите това, което ще изгледа в следващите дни.